пали да отблъсквате! Готови! Шверт на първа дъска! Шверт на първа дъска се поставя. Заради избягването на подводните причини. Почваме да си изтегляме на мотор. Ела назад! Назад ли? Да, Павка, може да влезеш вътре. Добре. Ти влез вътре, че не те изгуба. Няма страшно. Не се притесняйте. Излезахме, не? Удобно за руля. Да. Пускам. Къде, че сега върти, ще го щупи така. Един път. Чакай да изправим после. Нека кажем довиждане на Ваталхи, Пиратския залив. До нови срещи. След малко мотора ще спре да работи и се започва подготовка за дигане на грота и Бизант. Изтаксал пред. Това за сега. Чао.